Имунизацията с AstraZeneca у нас ще продължи, стана ясно след извънредно заседание на Националния вакцинационен щаб. При какви условия и на кого ще се поставя ваксината? Прилагането на ваксината ще продължи, като към една специфична група на жени по 60 годишна възраст, при която се срещат по-често тези изключително рядки нежелани лекарствени реакции. Препоръката ще бъде прилагането да се извършва при повишено внимание. От заседанието на Министерски съвет премиерът посочи варианти за съставянето на нов кабинет. Хората, които са казали, искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят, в момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете го. Какво му отговориха? Дипломатически гаф в Анкара, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен беше оставена без стол по време на срещата с председателя на Европейския съвет и с турския президент Ердоган. Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Извънредно заседание на Националния вакцинационен щаб заради позицията на Европейската агенция по лекарствата, която намери връзка, знаете, между ваксината на AstraZeneca и тромбозите. Какво решиха експертите? Имунизациите ще продължат, но препоръката е при жените под 60 годишна възраст прилагането на препарата да се извършва при повишено внимание, тъй като в тази възрастова група са редките случаи на тромбоза. Необичайните случаи на тромбози трябва да бъдат изброени като много редки нежелателни реакции. Това е последното заключение на Европейската агенция по лекарствата за препарата на AstraZeneca. Тромбози може да се наблюдават до две седмици след поставянето на ваксината. Едно от възможните обяснения за осложненията е реакцията на имунната система на вакцинираните. Въпреки това от агенцията посочват, че препаратът е ефективен и спасява човешки животи. Експертите ще продължат да анализират докладваните случаи на тромбози. След много задълбочен анализ заключихме, че съобщените случаи на необичайно съсирване след вакцинация с AstraZeneca трябва да бъдат посочени като възможни странични ефекти. Възможно обяснение на тези странични ефекти е имунен отговор на ваксината. Поставянето на ваксината на AstraZeneca у нас ще продължи, но с повишено внимание. Това реши Националният вакцинационен щаб след заседание тази вечер. Решението на Националния вакцинационен щаб е да се съобрази изцяло с препоръката от Европейската агенция по лекарствата и прилагането на ваксината ще продължи. Ваксината ще се поставя с повишено внимание при жените под 60 годишна възраст, тъй като при тях по-често са се появявали тромбози. Желаещите да се ваксинират с този препарат ще бъдат подробно проучени. Това означава тези жени да бъдат разпитани добре за употреба на хормонални контрацептиви, да бъдат, ако са жени с свръхтегло, ако са пушачи, ако са с висока хипертония, вниманието към тях трябва да бъде по-високо и в рамките на около две седмици след вакцинацията да се очаква тази толкова рядка компликация. У нас до момента от 230 000 поставени дози няма случай на регистрирана нежелана реакция, твърдят от Националния вакцинационен щаб. И политическите теми сега. Лидерът на ГЕРБ ще предложи състав на нов кабинет, който според неговите очаквания обаче няма да бъде приет. Затова Бойко Борисов се обърна директно към втората партия на вота «Има такъв народ» и посъветва Слави Трифонов да готви предложения за министри и председател на парламента и да не бяга от отговорност. На заседанието на министрите си Борисов коментира, че е за нови избори, само ако са за Велико народно събрание. Заради първото място, което народът отново отреди на ГЕРБ на пети поредни парламентарни избори, Бойко Борисов заяви, че е длъжен да предложи вариант за управление, който според всичко, което чул от опонентите си обаче, едва ли щял да бъде приет. Тук нататъка, с над половин милион избиратели, колегата, политик Слави Трифонов, трябва да си поема отговорност. Дали е първи или втори случай, няма никакво значение. Ние ще предложиме, те няма да го изберат и ще дойде той наред. Затова най-колегиално го моля да почнат да си правят
състава на правителството, мнозинството, кой ще е председател на парламента, на комисиите, министри, замминистри, областни управители. Това е много тежка, сложна задача и изисква определено време. Така че да не дезертират, да не се оправдават, че не им достигат гласове, нещо повече. Ако толкова им е нужно за нещо, съм готов да имам 10 дежурни депутати, които да ги подкрепят. За него било важно да има стабилно управление, каза още Борисов, въпреки че отново прогнозира, както и в изборната нощ, че това ще прилича на кабинета Орешарски, то даже в още по-лош по думите му вариант. Прозвуча и обвинение в политическа безотговорност към партиите, които в момента говорят за нови избори в условия на неочумяла пандемия. Според Борисов, при ни нови избори и без работещ парламент, хората ще видят безотговорността и страха на опонентите му. Сега, по думите му, всички антигерб партии имали чудесната възможност да направят огромно мнозинство от над 200 гласа, вместо да стоят отстрани и да намират кусури. Ако не го направят, това означава, че те искат да вхвърлят държавата в хаос, искат да показват, че не са способни да управляват. И това ще, мили колеги, наши опоненти, ще ви се върне в обратен знак на изборите. Защото хората, които са казали, искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят, в момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете го! Ако толкова ги било страх, обаче Борисов припомни, че всички говорили преди за Великонародно събрание. Затова и предложи, като се събере парламента, да гласува свикване на Великонародно събрание и то с проекта за конституция на президента Радев. Свикваме Великонародно събрание, решаваме всички проблеми, защото там половината са мажоритарни гласове и почваме на чисто. Ето това са варианти, които политиците би трябвало да разгледат. Протестите били лесно нещо, но някой трябвало и да работи и сега било ред на опонентите му, каза още Бойко Борисов. Друг нюанс на разговор за бъдещ кабинет обаче внесе по-късно министърът на външните работи Екатерина Захариева в предаването още от деня по БНТ. По-скоро ГЕРБ ще предложи друг министър-председател, коментира Захариева и заяви, че още не са обсъждани имена за министри или кой ще бъде премиерът. По-скоро ще предложим кабинет с друг министър-председател, но това не означава, че това не е кабинет на ГЕРБ. Нямаме обсъждани още имена и не мога да ви отговоря кои ще бъдат министрите или кои ще бъдат, или кой ще бъде премиера. Нито се притесняваме от служебен кабинет, нито се притесняваме от пресрочни избори. Притесняваме се обаче за това България да не се тласне в една несигурност и то в ситуация с пандемия. По-скоро не му харесва на някой резултата, счита, че би могъл да вземе повече. Той си прави тънките сметки, според мен, без български избирател, ще кажа без кръчмария. Не се знае при следващи пресрочни избори, е сега след няколко месеца, партиите как ще се явят, дали нашите коалиционни партньори няма да се явят заедно. Разбирате ли, малко по-скоро някой друг си прави тънките сметки, не ние. Да видим сега и реакциите. Слави Трифонов направи лаконичен коментар във Фейсбук във връзка с предложението да направи кабинет, който ГЕРБ ще подкрепи. В публикацията си той казва, че отговаря на различни политически изказвания и предложения от последните дни с думите, че има много ясна законова процедура, упомената в Конституцията и ние съвсем логично я спазваме и вървим по нея, пише Трифонов. Според Майя Манолова от Изправи се мутри вън, Борисов вече не е в позицията да определя дневния ред нито на държавата, нито на парламента. Тя казва, че принципно ще подкрепят кабинет, излъчен от Има такъв народ, но все пак очакват да видят конкретното предложение. Манолова смята, че Борисов иска свикване на Великонародно събрание, за да остане премиер до живот. Неговите предложения за Великонародно събрание звучат абсурдно и абсолютно неадекватно. Какъв е неговият конституционен проект? Какво смята той да промени в държавното устройство, за да се налага Великонародно събрание? Това не чухме. Може би смята да промени член първи, в който да се запише, че Борисов е премиер до живот. От ДПС днес не коментираха, но във Фейсбук страницата си лидерът Мустафа Карадая в изборния ден е припомнил слово на почетния председател на движението Ахмед Доган по повод настъпването на 2019 година. В
него той казва, че стратегически приоритет на България е ускореното догонващо развитие. Тогава е заявил още, че нито една партия няма необходимия политически експертен капацитет за постигането на тази цел. Но българският парламент като цяло има този ресурс. Програмният парламентарен кабинет за ускорено догонващо развитие е сериозен тест за това, доколко политиците са готови да надмогнат партийно-политическото си его, за да се направи нещо съществено за стандарта на живот на хората и да им се покаже, че има светлина в тунела, се казва още в словото на Доган, което Мустафа Карадая припомня. А ето и позицията на президента Румен Радев днес. Ще свика Народно събрание съгласно предвидения в Конституцията срок. Президентът напомня, че е важно да стане ясно, че ще могат ли партиите да сформират правителство. В противен случай парламентът ще бъде разпуснат, а без действащ парламент не могат да се направят конституционни промени, допълва още държавния глава в разпространената позиция. И още отзвук от отминалите избори, секретар в секционна избирателна комисия във Варна от квотата на ДПС твърди, че не е получил обещаните му 50 лева, защото не е гласувал за партията. От местната организация на Движението за права и свободи определиха твърденията му като провокация. Няколко дни преди изборите Иван Михалев е одобрен за секретар на една от секционните избирателни комисии от квотата на ДПС. След като се записахме от щаба на ДПС, госпожа Розалия, не знам каква е там, каква се явява, не ни спомена за евентуално заплащане, само ни каза, че те били под бюлетина номер 9 с преференция 119. След изборите обаче Иван Михалев разбрал, че пари от партията няма да вземе. Съседката ни са извикали да й платят 50 лева и е казала, че на мен и на съпругата ми няма да бъдат платени, защото не сме били гласували за тях. Въпросът ми е, откъде знаят, че не сме гласували за тях? Можеха просто да ми кажат, гласувай за нашата партия и ще дам 50 лева. Областният председател на ДПС във Варна, Сали Табаков, заяви, че по случая е направена проверка. Според него става въпрос за провокация. ДПС няма практика да заплаща допълнително на участниците в секционни комисии или по какъвто и да е било друг начин, а най-малко пък при упражняване на глас да се търсят някакви допълнителни заплащания. Табаков е категоричен, че няма как да се знае кой за кого е гласувал в изборния ден. Това не е възможно, тъй като тайната на вота трудно може да бъде разкрита, а и ние нямаме такава практика да следиме кой точно е гласувал за нас и кой не е гласувал. От ДПС във Варна казаха още, че няма да предприемат никакви действия спрямо Иван Михалев, а обвиненията нямат нищо общо с истината. Към другите теми сега. Поне двама са били ангажирани с убийството на Николай Драгополов на Очи по света и у нас от разследващи. Физическият убиец е имал помагач, който е наблюдавал жертвата поне 4 часа преди убийството. 46-годишният мъж беше разстрелян с нощи на оживено кръстовище в София пред очите на 11-годишно дете. Какви са версиите от Иво Никодимов? Автокъщата на разстреляния Николай Драгополов се намира на метри от мястото на убийството, но изхода от нея е към локалното на околовръстното посока към Бистиско шосе. За килъра е било ясно, че жертвата винаги прави обратен завой именно на кръговото за Бистрица и се връща към Симеоновско шосе, откъдето се спуска към центъра на София. Драгополов обаче си тръгвал по различно време. Според източници на Посвета и у нас, вчера следобед мъжът бил в офиса на автокъщата си, а убиецът, преоблечен като клошар, стоял под моста. Негов помагач наблюдавал постоянно Драгополов и дал сигнал в момента, когато мъжът се качил в автомобила си и потеглил. Очаквано, светофарът е спрял автотърговеца преди десния завой към Симеоновско шосе. Тогава килърът излязъл от подмоста и стрелял два пъти в лявото слепо очие на жертвата си. Свидетели на убийството станали шофьорите на другите коли. Първата кола, която е тук, която са подали сигнала,
има и коли зад него, има свидетели, които в момента се уточняват, снимат се данни, които следва да бъдат разпитани и да разкажат какво са видяли, от моста ли излязъл човек, по тротуара ли се е движил. Убитият е известен още с прозвището Ники Антонио. Над 15 години официалният му бизнес е с вноса на автомобили втора ръка от Западна Европа у нас. Търгувал предимно с среден и висок клас коли. В началото имал съдружници, с които притежавали и няколко автовоза, но се разделили. Така бившите му партньори поели работата с автовозите, а Драгополов в продажбата на колите на нашия пазар. Преди 2004 година мъжът има над 20 крими регистрации за различни престъпления. В информационната система на МВР, понеже ме питахте няколко пъти, има данни за наличие на криминалистически регистрации. Има и друга информация за него, но пак ви казвам, просто трябва да ни разберете, не може да споделяме информация, която би попречила на разследването. Наши източници твърдят, че Драгополов е имал конфликт с други вносители на автомобили, които участвали в схема за укриване на ДДС и дори бил готов да стане защитен свидетел срещу тях. Според разследващи, това може да е една от причините за разстрела. Втората версия за мотив е информация на партньорски служби, че мъжът е бил сред гарантите за транзита на задържани наркопратки. Трима кандидати от България бяха назначени за делегирани прокурори в Европейската прокуратура. Това са Димитър Беличев, Бойко Калфин и Светлана Шопова-Колева, научи по света и у нас от свои източници в Люксембург. Днес колегиумът одобри още двама кандидати от Хърватия и двама от Чехия. С това назначените стават общо 40 от 10 държави. Четирима кандидати от България са отхвърлени, тъй като не отговарят на критериите за тази позиция. Аргументът е, че трима от тях са работили като следователи, един като съдия и нямат опит в прокурорската работа. За още трима от нашите кандидати процедурата продължава и решението ще бъде взето след събеседване с тях. С писмо до еврокомисарите по правосъдие Дидие Рейндър и по бюджет Йоханес Хан, днес европейският главен прокурор Лаура Кьовеши предложи институцията да започне работа на 1 юни тази година. Amnesty International остро критикува поведението на руските власти към Алексей Навални преди да публикува годишния си доклад. Преди време той съобщи от затвора, че здравето му се влошава и започна да гладува заради липса на адекватно лечение. Личната лекарка на Навални не беше допусната до него. Условията, при които Алексей Навални пребивава в затвора, може да представляват мъчение, посочиха от Amnesty International. Лишаването от сън, да го будят през 1-2 часа е вид мъчение. Да няма достъп до доверен лекар е лошо отношение. Руските власти го поставят в ситуация на бавна смърт и може би искат да прикрият какво се прави с него. Изправителна колония номер 2 е само на 100 км от Москва, но достъпът до този затворник е труден. Личната лекарка на Навални напразно се опита да го прегледа и да види евентуални изследвания. Разбрахме, че той има висока температура. Той гладува. Това, от което се оплаква, явно е токсична полиневропатия, която, за съжаление, без лечение ще напредне. Василиева беше арестувана от полицията заедно с част от пристигналите пред затвора привърженици на Навални. Задържан беше и журналист от CNN. Кремъл все така се дистанцира. Не може да става дума за специални условия за един от осъдените. Има правила, включително за третиране на болни затворници. Ако наистина става дума за болест, ще бъде осигурено лечение. Направеният на Навални PCR тест за коронавирус е отрицателен. Дипломатически гаф остави председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен без стол в Анкара. Това стана вчера при среща на фон дер Лайен и председателя на Европейския съвет Шарл Мишел с турския президент Реджеп Ердоган. От кадрите, разпространени след разговорите, се вижда как тримата влизат в залата за срещи, където има само два стола. Колегите на Урсула фон дер Лайен заемат местата си, а самата тя остава права. Фон дер Лайен не крие недоумението си, след което сяда на диван в залата. Западните медии нарекоха инцидента «Диван Гейт». Това се случи в момент, когато Брюксел и Анкара се опитват да подобрят отношенията си. Въпросът, който всички си задават сега е дали това е било протоколен гаф или съзнателна провокация от страна на Турция, предава нашият кореспондент в Брюксел Десислава Апостолова. У нас сатиричният театър посреща 65-тия си рожден ден с почет към великата Татяна Лолова, премиера и отличие за най-добрите в сатиричния театър.
Те са от рода на хвърчащите хора. Заредиха с усмивки и енергия поколения от двете страни на сцената. Кресло номер едно на звездния осми ред отнес името на любимката на публиката – Татьяна Лолова. Актрисата е първата официално назначена в новоформираната трупа на сатиричния театър през 57-ма. Това са някакви такива вълшебства, които ние трябва да обичаме, да уважаваме и да им даваме всичко. Нали? Таня беше такъв вълшебник, който заразяваше около себе си и даваше, тоест даваше смисъл и съдържание на най-елементарните случките. QR-код ще отключва информация за ролите, биографията, снимки за големите артисти. Щастливият зрител, който седне на кресло номер едно, ще разбере или ще си припомни, че първата роля на Таня Лолова на тази сцена е фосфорициращата жена в баня. Завладява публиката с образи в щастливи дни, рожден ден, когато розите танцуват пет бременни пиеси, а последната й роля тук е в шпионажът по време на Каменната ера или Гущерчето. Таня Лолова е от малкото актриси, за която имаше специално създадени пиеси и роли. На мен това ми се иска да е пример, да го превърнем в пример и другите да го направят, за да знаят, че всъщност нищо не започва от нас и нищо не свършва с нас. Мисията на първите продължава и тази вечер с наградите Златен Кокерикон и премиерата на сатирично кабаре «Място за похвали и оплаквания». Завършваме с футболна новина. ЦСКА и Лудогорец завършиха 1-1 в първия матч от полуфиналите на турнира за Купата на България. Столичани играха с човек повече 30 минути, а от щаба на гостите изявиха претенции за неотсъдена дуспа в тяхна полза. Росен Станчев проследи двубоя. ЦСКА и Лудогорец оставиха изхода от този първи полуфинал за реванша в Разград, след като завършиха наравно. Много футболна битка, единоборства и малко възможности за гол белязаха първото полувреме. Значително по-добро от към футбол бе второто, в което ЦСКА бе категорично по-добрият отбор, но пропуски на Кайседо и Енрике запазваха двете нули на таблото. Освен игрови, проблемите на Лудогорец станаха и по-сериозни, след като в 60-та минута останаха в намален състав. След изгонването на Тек Петей за втори жълт картон, ЦСКА опита и успя да се възползва от това предимство, като в 77-та минута Тяго Родригес вкара за 1-0. С почти единственото си по-добро положение Лудогорец обаче стигна до равенството с попадение на Каули Оливейра. Според мен играхме по-добре и заслужавахме да спечелим. Създавахме много голи положения, от които трябваше да реализираме доста. Бяха чисти положения, поне за мен, но аз съм доволен от момчетата и ги поздравявам. Играхме много добре и за една седмица тренировки заедно се представиха прекрасно. Беше много труден матч за двата отбора, затова допринесе студеното време и хлъзгавия терен. Доволен съм от моите футболисти. Те проявиха мъжество в последните 30 минути, когато останахме с човек по-малко. Предстои труден реванш. Така се разделяме. Спокойна вечер.